в интернет на Expulse и ето какво ми излиза. Формация Expulse се състои от трима млади и креативни таланти, които танцуват завладяващо и пеят вдъхновено. Присъствието им на сцената е супер провокативно, те са много секси и, забележете, умишлено подчертават това, как да не ги поканя на сцената. Аплодисменти за клонираната Тина Търнер група Expulse. Proud Mary! I'm gonna tell you a story about Mary, you know. It's a story about Proud Mary. You know, she never lost one beat of a slam, and then she worried about the weight till about her big, yeah. Left the job in the city, working for a man every night and day, and I never lost one beat of sleep, worried about the weight till find me. Will this keep on turning? Proud Mary, keep on burning. Yes, we're rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling, just rolling on the river. Дами и господа, ако в момента не знаете къде се намирате, не се правете и тест за наркотици. Причината е в моето шоу. Гледайте ми утре, когато ще ви гостува една дама, пред която всички стоят с зяпнала уста, понеже е стоматоложка. Зам генералният директор на Българския червен кръст и кандидат за евродепутат от Ред, законно, справедливост Надежда Тодоровска. По-късно ще ви среща с едно от лицата и телата на модерен театър – Касиел Ноа Ашер, и с неговият собственик Димитриус Арванитис.
собственик на театъра, не на тялото. Утре в 10 само по телевизия ни изпускаемо, както винаги. Сега останете с сериала, който доказва, че и жените в цикъл са пълноценни. Кръвни връзки. И запомнете. Ако ви дадат право на последно обаждане, обадете се на секс по телефона. А защото животът не е просто шоу, животът е вечерното шоу на Азис. Чао, шайбички! Обичам ви!